Така обещах, че ще ви издиктувам в отделен клип. Дисковете за игра са ми на Suftering, The Suftering, Max Payne 2, Uta 2004, Ark of Empires, това са други, различни са. Я тая Return to Castle Wolfenstein, Earth 2020, дай са, 2160. Имам Prince of Resassin, Warrior Within, имам J-Seed, нещо пана, имам Painkiller, имам Serious Sam 2, имам Quake 4, имам Counter Strike, имам Imperial Earth, имам някакъв празен диск, значи Shrek, Blazing Argels, Rise of Nation 2, Sniper Elite, Rise of Legend и това другото филм. И това са дисковете. И ако искате някоя игра, просто кажете. Ако някой от някъде ви е познат, веднага ще такова ми, ама без CS. Защото CS всеки го познава. Някоя игра, която другите не знаят. Според вас. Избирайте, коментирайте, ваши избори. Чао!